Аз клип правя. Това жена. Не знам, някаква жена. Това е много хубаво. Това не трябваше да го виждам. Вече го видя. О, вълк. Вълци, ето ги вълците. Вижте това, как ги пленават. Това е Иван. Има бикчета на тази работа. Има бикчета на тази работа. Има един бик само ти на млади бик. Майка! Брат, че има бикчета. Да се опросни това. Това много ми харесва. Това е много гадно. Ме дай ги аз виж несли. Ето тази Ивани и Чахова. Я, дайте. Това не е ли полукентавър? Не знам какво означава и не знам дали е точно. Точно това е. Не ми какво е това. Минотавър. Кентавър. Хайде да се връщаме. Това е пътя към громната. Чакай, госпожата. Охо. Как искаш? Атра. Това намираме за напълни паметта. Аз правя. Искам да снимам планината Родопа. Ето планината Родопа. Ехо. Какви са тия дяволи? Чакай, Иване, не дай да прегаши човек, защото може да се загуби. Я махни магер, Гошо. Как се загубим? Тук има пътека. Къде се загубиш, ма толкова ли се тъпа да се загубиш? Ми тъп галоше. Тъпа, не. Се върнем. Гробницата. Тъп галоше. Оха. Че толкова си накарарно, че да си бъдеш телефон. Да се загубиш. Брат, много кефе тази с дракона. Ето. Да. Заед. Тази с дракона. Качо! Еха. Георги. Чакай, ма! Сега сте ми удря чанта. Ти не слава, чакай, бе! Чакайте, господа! Ой, долу нишко! Дай ми фотка с Трапинска плана гробница. От Сърцевец приносно за запазено оригинален вид. Абе, формата на човек. Не е мъкнима. Това не е възможно, това е холограма. Само на... Това е холограмата. Питайте дали може да влизаме. Може да влизаме. Това там холограма ли е? Чакай, господина. Чакайте само да мина. Не майка. Чакайте само да мина. Ама пазете ти си най-лучши. Колко си бях първи тази вайла? Много добре. Трябваме да влезна вътре. Я не ме бутай, бе. Вижте, искам да закрепя. Хайде, бе.
Там имаше човек истински. Това просто имаше един обикновен човек. Толкова е планина, толкова е планина, бе. Толкова планина, това е пещера. Вътре в планината. Снимайте. Можем, казаха, че можем. Еха. Пълнете си най-искам. Слушайте, Да. значи тук се намирате, малко трудно говоря, че гласа е по него, вие ще чувате. Всъщност това е автентична оригинална гробница, която не е реставрирана и запазва по нашите земи още от времето, когато се построили траките. По-скоро тук, където живеете вие, тук са живеели обристи. Смятам се, че направено преди 2500 години, 4 век преди Христа, е построена тази гробница. И тя се характеризира с това, че е най-дълга. Тоест никой друга гробница не е толкова дълга като тази, която се намирате в момента. Дълга е 30 метра, като коридора е дълъг 20, се е казвало дромос, което означава път. Всичко тук, повтаряме, е автентично, оригинално, няма никъде реставрация. Тоест това, което пипате, докосвате, е най-малко на 2500 години. Преди да открият обаче гробницата, ако се обърнете, ще видите на това табло един голям глиган на снимката. Човек от селото, който се е родил отстрани на могилата, съвсем случайно го открива. Глигана е висок 80 см, дълъг е на 1,20 м и тежи 177 кг, направен от бронз. И тъй като е доста тежък, човека му очупва краката, понеже се мисля, че вътре е пълно с злато или с монети, но той се оказва кух. Взема краката и търси начин да го проведе. Това става през 1900